Как да си направите парти грим готов за по-малко от 15 минути? Останете до края на видеото, за да разберете. Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз съм Деси и заснемам видеа на теми, свързани с декоративната, бялата козметика, също така ежедневието ми и покупки. Ако ви е интересно подобно съдържание, ще се радвам да се абонирате за моя канал. Благодаря ви! В днешното видео ще направим една грим визия, подходяща за предстоящите коледни и новогодишни партита. Ще използваме по-базови неща, като черен молив за очи, малко по-тъмни сенки, неща, които може би всеки от вас има вкъщи, за да може лесно да присъздадете грима. Ще направим лесен грим, който ще изглежда така, се едно сме прекарали 2 часа пред огледалото, може би ще ни отнеме около 15-20 минути, така че ако ви е интересно, да започваме. Ще започнем от грима на очите. Исках да ви кажа също, че ако вече имате направен ежедневен грим, може да го надградите, като е добре също да започнете от очите, за да може като нанасяте сенките да не паднат отдолу, да не ви нацапат основата на лицето, така че започваме с черния молив, като нанесем в външната част на миглите. Моливът, който ще използвам аз е на Essence, обикновен черен молив, взимам си огледалцето и започвам. Нанасям го ето така в горната част на миглите, само в края на окото. Този молив малко по-късно ще го опушим с по-плътна четка. Ако нямате подходящата четка, винаги може да работите и с пръст, но трябва да сте много внимателни, защото когато се използват пръсти, голяма част от продукта остава всъщност по самия пръст. Ето така, от средата на окото правим нещо като очна линия, която в началото е тъничка и после става по-плътна и дебела. Не се притеснявайте, в края не трябва да е нещо перфектно, не трябва да има остро крайче, просто леко подчертано око, така да го кажа. Сега ще направя същото и на другото око. Започвам от края, по този начин, до средата на окото. Взимам кафяв молив и сега ще мина отгоре над черната очна линия, която направихме. Ще започна малко по-отпред и минавам отгоре. Може би е добре преди това да нанесете коректор, за да може да изравните цвета на клепача. Това се получи за сега. Ще направя същото отново на другото око. Готови сме и с кафявия молив. Ще ни трябва палитра с сенки. Аз ще използвам тази на Catrice. Струваше около 10 лева, но си върши работата чудесно. Цветовете са хубави, пигментирани и ще използвам ето тези два кафяви цвята. Стига сте тропали! С тази леко по-гъста четка взимам от този цвят и ще го нанеса по линията на миглите. Троп, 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 троп. Сега и на другото око. Сега ще взема от по-тъмния цвят и ще сложа само в края на окото. Ето по този начин. Леко започваме да опушваме очната линия, която направихме с моливите. Тази визия е малко по-тъмна и вечерна, така че ако предпочитате по-светли цветове, може да използвате по-светло кафяво, може да включите нещо розово. В него, между другото, аз по-късно мисля да сложа и малко зелено, така да се върже с блузката, която съм сложила. Разнасям сенките и леко в свивката на окото, ето по този начин. Тук на лявото око забелязах, че не съм сложила... Знам, че съм голямо мрънкало, да. Забелязах, че на лявото око не съм нанесла хубаво молив в началото, затова сега ще го пооправя. Тъмните сенки по принцип са малко по-трудни за разнасяне, така че трябва малко повече да им обърнете внимание, но все пак винаги ще има малка разлика, не се притеснявайте. Надяваме се никой да не ни гледа по тулупа. Мисля, че моите за сега са готови и продължавам напред. Следващата стъпка в нашия грим са блестящите сенки. Аз ще използвам този цвят, като го нанеса с пръст. Може да използвате и четка, но съм забелязала, че когато се използва пръст, остава повече пигмент върху окото, но ако използвате четка, е добре да я напръскате с фиксиращ спрей. Това също ще помогне на пигмента да залепне по-добре. Взимам си с пръст от продукта и нанасям. Ето по този начин. В началото на окото до средата. Правя същото и на другото око. Горе-долу сме готови за сенките. Вие може да ги разнообразите, като добавите друг цвят брокат или пък различен цвят точна линия, да седи по-интересно. Аз сега ще сложа малко зелен молив на долния клепач по линията на миглите. Имам два зелени молива, единия е на Maybelline, другия на Essence и сега ще използвам този на Maybelline. Отново започваме от средата, само че сега работим върху долния клепач. Съвсем леко в миглите ще го нанеса, ето така. Не искам да е
Стига да е. Това беше нещо като кратка рекламна пауза. Спряха ми за малко коледната декорация, която съм си пуснала отзад така. Надявам се да ви внася добро настроение. Продължаваме с зеления молив. Така, нанасяме от средата на окото към крайчето. Ще подчертая отдолу вече направената от нас опушена очна линия. Сигурно, ако ме гледа някой гримьор, ще си каже, това не е опушена очна линия и ще бъде прав, защото това е начинът, по който я правя аз. Не знам дали е правилно, но мисля, че ми се получава. Боби, ако гледаш това, Боби е моята гримьорка. Моля те, не ме убивай. Старая се, правя всичко, което е възможно и мисля, че горе-долу ми се получава. Готови сме. Чудя се дали да нанеса малко зелен молив и по горния клепач над опушената очна линия, която направихме. Мисля, че ще стои добре или ще разваля целия грим, но нищо. Можем да експериментираме сега, мога да си го позволя, тъй като няма да излизам никъде след това. Вие най-добре заложете на сигурно, ако го правите точно преди повод. Нанасям. Ето по този начин. Слагам тук лекичко. Добре, че зеленото и кафявото си отиват. Между другото, в момента съм с зелена блуза, а долу съм с кафяв чорпогашник от тези най-дебелите. Не мога да излезна само с него, но ако беше кафяв панталон, ще да стои много готино. Много ми хареса тази комбинация между зелено и кафяво. Може би ще трябва да извадя черния молив и да оправя нещата, които оплесках. Всъщност не е толкова зле, започна да ми харесва, ще разваля другото око и се връщам след секунда. Така, позеленяваме и другото око. Сега ще нанеса малко от този тъмния цвят в края и приключваме с грима на очите. Този грим ще го наречем Гринч. Остана само спиралата да сложа и преминаваме към лицето. По принцип много рядко използвам спирала, но мисля, че сега имахме нужда и определено освежи погледа и така пооправи грима. Мисля, че вече ми харесва доста повече. Преминаваме към фондютена. Използвам този на Charlotte Tilbury, тъй като е най-покривен и е подходящ за вечерни поводи. Две помпички от него ми стигат горе-долу да покрият цялото лице. Консистенцията му е течна и се разнася лесно. Използвам гъбата на Real Techniques, тя ми е най-удобна. Тази тук голямата пъпка да я скрием, тя не може да бъде скрита тук така, защото има и релеф, така повдигната е, но каквото можем ще направим, за да не се вижда. Готови сме с основата на лицето. Сега ще използвам отново продукт на Charlotte Tilbury за контурирането. Това е контуриращия ми стик. Нанасям го тук високото под скулата. Също така от другата страна. Малко контур ще сложа и по този начин тук отдолу, за да отсечем лицето, така да изглеждат по Джоли Агли ли се казваха тук отстрани, като си слагат хората филъри и тук отсичат лицето. Ние ще го направим просто с контур. И може би малко по наслето, много малко. Почти го оцелих. И също така малко около челото. Взимам си гъбката и си го разнасям. Първо ще разнеса това тук. С леко издърпващи и потупващи движения. Готови сме с този контуриращ продукт. Сега преминаваме към бронзанта. Ще използвам този на NYX, който е безкрайен продукт. Всъщност излагах ви, не е безкрайен. Това ми е втора опаковка, но е толкова икономичен. Буквално сигурно това му е трета, четвърта година, не знам. Много си го харесвам. Буквално веднъж потапям четката, изтупвам си я и имам супер голямо покритие. Сега ще ви покажа. Само веднъж съм го докоснала до продукта и вижте за какво покритие става въпрос. Наистина е много хубав продукт. Хващам си перушинката и минавам също в горната част на челото, където преди това минахме с контура. Готови сме и с бронзанта. Не е зле сега да направя и веждите, защото като се погледна тук в огледалото пред мен, определено изглеждат странно, някакви пърхавички, покрити с фондютен, но сега ще ги оправим. Взимам си огледалото и започвам да ги очертавам. Винаги започвам от началото на окото. Ето по този начин, като правя с едно чертички, косъмчета. Сресвам си ги лекичко и където има нужда добавям по още някое косъмче. Тук има една пъпчица в началото, малко би разваля работата, ама нищо, ще я бладисам и нея. Не, няма да я бладисам, защото е много ниско. Ах, леле. Ще се направим, че няма виждаме, заобикаляме я и минаваме на другото око. Готови сме и с веждите. Сега ни остана да добавим малко червило, малко коректор под очите, а също така и хайлайтер, защото не може празничен грим без хайлайтер. С коректора няма да прекалявам. Ще сложа съвсем малко. Ето тук. И ето тук. Разнасям си го с чистата страна на гъбичката.
Много ми харесва комбинацията с тъмно-зелено и златисто, затова ще сложа от златистия хайлайтер. Между другото, може би трябваше да го включа и в грима на очите. То не е късно да сложа мъничко, нали? Малко на върха на нослето, малко и под веждите. Хайде от мен да мине малко и в началото на окото. Ох, как си бръчкам челото. Няма как. Стига толкова. Ще завършим грим визията с червилото. Ще използвам малко по-тъмно червило, за да може така да си отива с грима на очите, за да се балансират цветовете, че не ми харесва, когато има прекалено тъмен грим на очите и светло червило някакси не си отиват според мен, но ако на вас ви харесва, разбира се, грима е нещо много индивидуално, може да го направите както ви харесва на вас. Очертах устните с молив на Golden Rose, който е в много красив шоколадов цвят. Като казах шоколад, между другото вчера бях до Kaufland и забелязах, че имат от тези шоколади, които са на Snickers, на Mars, на Milky Way. Тук отстрани ще ви сложа снимки. Взех 2 буркана и после ще направя палачинки, ще ги пробвам, ще направя сигурно TikTok видео. Ако ви е интересно, може да отидете да го гледате. И така, нека продължаваме с червилото. Ще използвам това червило на Малена от македонския бранд. От македонските хранителни магазини съм го взимала. Много е хубаво, защото е трайно в много хубав, перфектния нюанс на студената гама Nude. Нанасям го и ви го показвам. Как можах да го оцепвам тук това? Добре, оправих го, не си личи много, надявам се. И така, готови сме с нашата новогодишно-коледна парти визия. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било интересно и полезно. Ако е така, ще се радвам да сложите палец нагоре, да оставите мнение в коментарите и да се абонирате за моя канал. Благодаря ви! Чао и до следващото видео!